Иновативен почистващ продукт от Смарт. Позволете да ви представя стирката на Смарт. Супер абсорбираща стирка от микрофибър за почистване на всички видове подове, използвайки само вода. Със свойствата на микрофибъра може да почиствате суха и лепкава мръсотия от всякакви подови повърхности. Лесно и ефикасно. Невероятната способност да попива 5 пъти колкото собственото си тегло прави стирката перфектното средство за бързо почистване на разляти течности и подсушаване на всички подове. Идеална е и за деликатни дървени подове, защото не пропуска нито капчица. Структурата на микрофибъра му дава възможността да почиства опорити петна без нужда от каквито и да е препарати и винаги оставя пода блестящ от чистота. Жълтият гумен пръстен защитава стените ви от дръскотини, а телескопичната дръжка може да се регулира до впечатляващите 150 см. Стирката оставя мръсотията в кофата и е много лесна за изцеждане. Може да се пере в пералня на 60 градуса и издържа на повече от 200 пранета. Не използвайте омекотител. Стирка, която е лесна за регулиране и почиства и подсушава всички видове подове. Вземете стирката на Смарт за вас днес. Направете чистенето забавно.